Здравейте, аз съм Мила Чавърганова, на 18 години. Изпълнявам песента Not So Hard to Find и свиря на пиано. Got a new haircut and it suits me so well. God, I wish he looked on me that well, but he looks good on somebody else. Занимавам се с музика от 4 годишна, но започнах да пея преди 2 години. Така открих това, че много ми харесва да пея и да свиря едновременно. Когато чувствам нещо твърде силно и не мога да го запиша само на тетрадка, искам просто да го изкажа по начина, по който аз мога и най-много го чувствам. Извън музикалния свят не мога да седя на едно място, постоянно трябва да тичам, да скачам, да ходя на фитнес. Обичам да излизам с приятелите ми, да ходим на купони, да се забавляваме. В бъдеще бих искала да се занимавам с музика, да бъда менеджер в някоя музикална компания, може би. I guess we truly won't be